И така, уважаеми слушатели, вече при мен в студиото е Валентин Велчев. Добър вечер. Добър вечер на всички слушатели на Радио Зорана. Приятно ми е, че си тук в тази, макар и гореща съботна вечер, но ние сме професионалисти, така че жега с тут, ние сме тук с теб. Абсолютно, благодаря и аз за поканата. Да се представиш на нашите слушатели, за първи път си при нас. Ще представим твоя авторска песен, ще кажем къде ще могат да я чуят, но преди това да се представиш на нашите слушатели. Казвам се Валентин Велчев, от град Враца съм и тази година участвам на фестивала Пирин Фолк в град Сандански. За първа година? Абсолютно за първа година ми е. За първ път на такава голяма сцена излизам, така че има притеснение, но се надявам всичко да мине нормално, прекрасно. да, фестивалът е така доста престижен, но пък песента е хубава, сега нашите слушатели ще имат възможността да я чуят. Мисля, че ще успееш да се представиш доста достойно на тази голяма сцена. Благодаря, надявам се. От кога така следиш фестивала Пирин Фолк? Изобщо преди това имал ли си такива амбиции от предишни години да се явяваш на този фестивал? Аз от няколко години се подготвям за фестивала, докато дойде момента така да събера съвсем кураж и да излеза на голямата сцена. Така че докосвал съм се до фестивала, наистина най-голям фестивал за България. Да, за подобно. Как, да кажем, да представим песента, освен това? Как се казва? Кой е автор на текст, музика, аранжимент? Песента се казва Пирински орли. Музиката и текста са на Ели Кордева, която е от основателките, така да кажем, точно на Пирин Фолк. Да. От на първите издания на Пирин Фолк и аранжимента е на Светлио Лобушки. Чудесен аранжор. Аз съм имал от честа да работя с него в годините и наистина съм страхотен професионалист, така че много добре, че така си се насочил именно към него и песента е станала наистина много добре. Освен фолклорна музика, в какъв друг стил, каква друга музика обичаш да пееш или да слушаш, защото и това е важно? Един изпълнител трябва да може да пее всякакъв стил музика, така че не се ограничавам, не си слагам бариери. Каквото харесват хората, мога да го предложа съответно. А в кой стил се чувстваш така в свои води, да кажем? Най-ти е приятно, най-сигурен си, когато пееш? Точно народната музика. Мисля, че тя е извора на всичко, така че от нея черпя знанията си и с нея започвам. Надявам се да... От къде идва любовта към народната музика? От семейството, от приятели, от телевизия, радиа? От къде? Хората, които ме заобикалят. Като цяло всички харесват народна музика. Оттам и аз учил съм и аз народно пеене и пиано в град Враца. След това продължих да се занимавам отново с музика в чужбина. Оттам. Пееш ли песни типични за вашия край или пееш повече македонски песни? Имаш ли някаква такова? Защото аз примерно съм от Шопския край, обаче пък обичам да пея повече македонски песни. Естествено, имаме хубави песни в северо-западната част на България, но македонските песни са ми най-при сърце, като че ли. Да. Ами те може би са най-популярни сред по-голямата част от аудиторията, може би за това. Да. Добре, значи сега, уважаеми слушатели, ще трябва да прекъснем нашия разговор, за да чуем рекламите по Радио Зорана, защото без кръвоносната система на радиото, какво сме ние? Така че ще трябва да чуем, след което веднага след това не сменяйте честотата, защото ще чуем и авторската песен на моя гост Валентин Велчев, Пирински орли, и продължаваме разговора в студиото. Сега реклами. Бях аз малък дядо, разказваше ми ти за Никола Гоце Яне, за нашите орли,
За Никола Гоце Яне, за нашите орли. Сега голям съм, дядо, вървя по рила и пири, и гордо вдигнал чело, че син съм на орли. И гордо вдигнал чело, че син съм на орли. За Никола Гоце Яне, за Пирин планина, загинали славно за България. За Никола Гоце Яне, за Пирин планина, загинали славно, дядо, за България. Сега разказвам, дядо, на моите деца за орлите на Пирина, за нашата свобода. За орлите на Пирина, за нашата свобода. За Никола Гоце Яне, за Пирин планина, загинали славно за България. За Никола Гоце Яне, за Пирин планина, загинали славно, дядо, за България. За Пирин планина, загинали славно за България. За Никола Гоце Яне, за Пирин планина, загинали славно, дядо, за България. Загинали славно, дядо, за България. Пирински орли и моят гост Валентин Велчев в студиото на Хоптроп. Песента, която ще имате възможността, уважаеми слушатели, да чуете и да видите на фестивала Пирин Фолк тази година. Валю, да кажем на нашите слушатели как се стигна до създаването на тази песен, кой те насочи към екипа, с когото си работил, за да създадете тази прекрасна песен. Те са няколко човека. Митко Щерев е много добър мой приятел, Ели Кордева също. Говорейки си така един ден с Митко Щерев, той ме насочи и каза: бе, защо не пробваш, защо не опиташ да направиш една хубава песен с Ели. Тя не се е появявала съответно на сцената близо 20 години. Доста дълго време не се е появявала, да. Да, така един хубав летен ден звъннах на Ели да я попитам как е, какво прави и така нататък. Споменах и за това, че искам тази година да участвам на фестивала Пирин Фолк. И помолиха за помощ. Съответно тя откликна така. Веднага ли се съгласи или имаше известно време, в което да помисли дали да се яви отново след толкова години на тази сцена? Веднага откликна на моята молба и за много бързо време всъщност стана песента. За няколко часа, буквално затворихме телефона, няколко часа по-късно ми се звъни, така в еуфория беше и каза, че е готова и с музика, и с текст. Значи е била доста въодушевена от вашия разговор. Беше. Може би е имало
понякога човек, ето така един телефонен разговор променя много неща. Факт. Може би е имала така, как да кажа, нуждата някой да се обади и да отново да участва на този фестивал. А с аранжимента, с Светло Лобушки, кой те свърза? Него също го познавам от много отдавна. Той е добър мой приятел. Той също беше много отзивчив. Той винаги веднага, отзивчив, да, изключителен професионалист. Абсолютно. Искам много да благодаря на хората, с които работих, на Ели и на Светло, защото без тях нямаше да се получи този красив проект. Едно прекрасно соло имаме в песента. Да кажем за солото. Да, то е правено в Лондон. Това е малко международен проект. Да, общо взето, защото солото е правено в Лондон. Танцорите, които ще участват на песента на Пирин Фолк, нали, на моята песен, са във Франция в момента и изготвят там танца. Аз съм тук пък в България и общо взето се получи наистина един международен проект. Изцяло. Емил Янев се казва, солото, да, на акордеона, точно така. Доста също страхотен професионалист, не го познавам лично, но пък по това, което чух, наистина и той се справил. Мисля, че много добре се е справил. Перфектно. Да кажем за сценичното облекло. Все пак на фестивала да издадем нещо на нашите слушатели или ще го запазим? Така е, не, то е свързано, да, ще запазим в тайна, нали, хората ще могат да видят на самата сцена, свързано е с песента, да кажем, синхронизирали сме облеклото с самата песен, така че е доста интересно, съвсем наскоро стана готово облеклото, ходих да го пробвам, идеален е, надявам се хората да също да го харесат. Да те чуят. Нека да кажем как могат да те подкрепят все пак, на който ме харесала песента, как могат да те подкрепят. Да, може съответно, ако ви харесва песента, да ме подкрепите на номер 191957 с текст Пирин 7. Това е твоята песен? Това е моята песен. Добре. И да споделят песента в YouTube. Стискам палци. Имаш ли така виждане относно това как ще се развие твоята кариера след фестивала Пирин Фолк? Предвиждаш ли да запишеш още авторски песни, било то фолклорни или пък поп, или пък каквото ти е на сърце? Да, едновременно с тази песен правя още няколко. Едно по едно обаче нещата надявам се да се наредят. Хубавите неща стават бавно. Имам желанието. Имаш амбицията и желанието. Имам амбицията, също да. Така че надявам се да се получат нещата. Кое повече ти се прави, авторска музика или по-скоро популярни народни песни? Нека да има нови песни. Аз съм за авторската музика, за новите песни. Така е. Аз също съм с две ръце. Нашите слушатели много добре знаят, че аз правя изцяло авторска музика и винаги съм за създаването на нещо ново, защото трябва да остане нещо и след нас. Разбира се, нека да има. Така е. Стискам ти палци, пожелавам ти успех. Песента наистина е страхотна, благодаря. Екипа е страхотен. Ако имаш нещо да добавиш, можем да кажем нашите слушатели. Ако не, с едни много топли пожелания се разделяме и си пожелаваме успех на Пирин Фолк. Благодаря много и аз отново за поканата и слушайте Радио Зорана. Благодаря. 87 и 6. И 6 в София, да, благодаря. С Пирински орли, Пирин Фолк, Сандански, 2019 година, уважаеми слушатели. Моят гост Валентин Велчев ще се яви там с тази песен Пирински орли, така че можете да го подкрепите, да го слушате и да гласувате за неговата песен. Благодаря много. Благодаря за гостуването, пожелавам успех още веднъж, всичко най-хубаво. Продължаваме, уважаеми слушатели, с програмата ни след това.